Здравейте, колеги! Искам да ви покажа оранжерията след измръзването на 27 април сутринта. Беше -3. Ето обезлистеното стъбло. До всъщност първа и втора китка враг домати, но трета и четвърта измръзнаха. Измръзнаха и върховете. Тук пуснах колтуци. Оставих по повече, за да може да има завърс поне 7 китки нагоре. Вижте тук как се е получило. Много хубава завърс има. Този демат е от 350-400 грама поне до тук. Ето и тук има хубав завърс. Ето вижте. Ето и тук. Сорта Афен. Ето и нагоре. Мисля, че единственият проблем е, че доматите се забавиха доста, въпреки че брах, но пък като родовитост съм доволен и са добре. Ето и тук. Тук съм оставил. Тук ето горните китки. Ето тук и нагоре вече ще прекърша върха. Така, сега да се обърна насам. Пак продължаваме с Афен. Ето вижте на този стрък колко домати са се получили. Ето и тук. Тук има много хубава китка с тече с домата. Тут сам. Нагоре също продължават. Този стрък до него също съм направил така, че да има добър завърс. Оставил съм достатъчно колтуци. На тези върховете нагоре са им прекършени. Така, тук искам да ви покажа един изключително едър домат. Може би е над 500 грама Афен. Тук са два на тази китка. И тук е около 500 грама. Тук имам два отдолу. А този според мен е най-едрия, може да отива към 700 грама. Сега от тази страна ще се върна да ви покажа пак един друг сорт ръгби. Вижте ми колко хубаво върви. Той не измръзна толкова. И тук ръгби е много добър сорт за оранжерия. Завързва перфектно. Сега моето разочарование брах от финала. Това е сорт финал. Много кисел, с дебела люспа. Не падна въобще. Така, сега ще мина от другата страна да ви покажа още два стръка имам финал. Ето ги, не че не роди, но като вкус изобщо не ми допадна. Ето и тук. Тук отново имам ръгби, държа да ви го покажа, защото има много завърси, много красив сорт томат. Ето вижте тук. Ето и тук. И тук горе стават още две китки. Сега другото, което направих, е тук в доматите засях моркови. Много пъти опитвах да засявам моркови, може би 3-4 пъти подред в годините и се не ставаха. Искам да ги опитам тук. Съмнявам, че това всъщност е морков, който засадих преди 2 седмици. Ето го. Добре върви. Тук от тази страна е нански морков. Ето върви добре. Искам да видя дали ще стане да си играя до година да съдя моркови в градината. Тук искам да ви покажа краставица крокодилка. Вижте как съм я пуснал да върви долу под доматите, защото е по-сянка и така завръзва. А иначе нагоре, ето един завърс от крокодилката, но няма много, защото е топло и са само мъжки цветове и листа. Тук отзад е един друг сорт оранжерийна краставица. Така. Тези бяха попарани от студа. Възстанових ги и набрах доста краставици. Оставих ги на 2 стъбла. Но отиват към завършване на цикъла. Явно измръзването ги е повредило. Но набрах доста краставици от тях. Пробата беше успешна. Така. То още един път да ви покажа доматите. Тук имам 3 стръка с ръгби. И ето така.
покажа измръзналите домати, възстановени. Ето и този красив стрък ръгби и с него да завърша да е положително. Чао от мен и успехи!